Опа, и какво става, хора? В понапред. Казват ми хората, че Fortnite се завърна. Нека да видим, ще изиграем една игричка. И да видим дали се върна. By the way, на победителят не ми отговаря на Стива Брейнва. Така че в сряда, да, което е утре демек, в смисъл за вас, да, сряда, това ще го видите вторник. Ако той не е отговорил за съобщението ми, ще натеглим нов гилвей, защото той го няма. И няма как да дам на някой човек, който го смисъл няма човек. Той си написал, той хубаво си е написал юзернейм. Ама, не знам. Сега ще се пробвам да му дам, но да... Моля ви се, спрете. Защото ми казва, че имате ескиц. Да. Какво се случва? What? Има го бе, верно. Thanks, Fortnite. Не е една велика игра, която всеки почти е цъка. Мале. Не пише... Церберус. Церберабата. Въобще не е бац. Той е тъв. Какво? Ами, аре си подсъкала на игричка и да. Ще игра от лаптоп, така че съм слаб на такова, да. Така че да не ме такова, защото не игра от джойстик в момента. И ще ми е по-трудно, но да. Масло. Аре, краставичка ще бъдем. Червена ли е? Не, брат, няма. Дай такава. Яка. Или лавка да е. По принцип, днеска не съм наследен, че май няма да има стримче. Ама може и па да има. Мисля, аз ще играя бюзаде, ама па таковата. Не знам да ще ме пусна стрим, защото няма такова лаптопа. Компа. Не ме коментам, това не отскам. Какво? Клавиатура, моля? Добре, бе, брат. Клавиатурата, пак. Тук съм, моля, бие лата и балави, така че... Абсолютно. Трябваше да пуста Zero Build тук. И да, съм готвен се. Battle Bus. What the fuck, не са променили, бе? Лад, тук вися койнове, бе, лата. Виждате ли? Мисля точно до материала и до голда. Как трябва? Винаги тенковете го трябва, ама аз не знам как. Тук отсача. Аз скочи като някакъв фузбокс. Арафица е така къщичка. What the fuck? Къде е лаптоп? Ето компютъра. Аз по батъл буса. И малко трудно видим, защото в момента ми е лаптопа човек, не смисъл, таблета брат пред това, пред екрана и трябва да малко така да го виждам много добре, защото няма как да снимам. Вот нямам камера, човек, и да... То пътя няма звук. Спри. Чудесно. Сенечко, силно, вие си намалите звука. Пичувам. Какво? Защо? What the fuck? Какво? Аз съм тотално зле, by the way. Няма повече игра, но съм слаб. Сам. Чакайте да видим победителът дали е онлайн. Ето това ми е. Чакайте, да ви покажем. Окей, това може да го изключим. Да, надявам се да ви харесва това клипче. Не знам, това е някакво много тъпо клипче. Да, ще е такова, защото няма никаква идея. Абонирайте се за канала и пръснете бутона. Гоним 100 абоната за уникалния giveaway и
и на 1000 млад ще измислим нещо много специално. Ма не знам какво. Така че, абонирайте се за канала и преснете лайк бутона и последите в Twitch. Ай!